Рапилса. Не знам, просто така прецених, че искам да я сложа. Абе, така я харесва, бе, какво пък? Ти как пикаеш, примерно? Нас какво не интересува дали пикаеш прав или клекнал, или как си пикаеш, ако си пикаеш в устата, не нищо по само. Така и тя има избори с костата на една страна. Къде наляво, къде надясно. Къде в газа си я набира, къде Искам, мога да се тура къде си искам, човек да Може, види моите коса. може да прави плитки от окосмението на газа си. Не мога! Може! Да, когато сега да бием защото си имам киличе на газа. Може да се пази с тях. Не се застава. Споко. Абе, така иска, бе, спокойно. Да. И ето сега пак си слушате. Но нас примерно какво ни интересува ти... Как е плод? Тихо бе сега. Нас какво ни интересува човека, примерно, къде е слава косата на една работа. Косата на марата. Ти Джоти, ако имаш коса на една работа, някои хора няма. Не, спокойно, ние тук всички се бръснем и се поддържаме за платформа. Така, ако искате, може да ни вземете за гаджета.